Здравейте, приятели на Facebook в профила на DNG Компютри. Честит празник и благодаря ви за участието в първата Facebook игра "Познай цената и спечели този прекрасен таблет на Acron". Пред мен е урната, където ще изтегля печелившия на тази игра. Цената, която трябваше да познаете, е 299 лева. Пожелавам успех на всички и сега ще изтегля човека, който е Борислав Валентинов Бахтарлиев. Честито! Ще очаквате следващите ни предложения и следващите ни идеи във Facebook. Надявам се те да ви харесват. Участвайте, защото са истински. Благодаря ви.